Здравейте, приятели! Опа! Здравейте, приятели на Аверен Ламп. Реших по инициатива на... Надявам се вижда. Да направя именно Countdown to Christmas или брой или преброяване на дните до Коледа. Тъй като се сещам едва на... Нека погледна дата, в момента мисля, че сме 4 декември. Да, малко закъснявам с въпроса събитие и ни показвам кой знае какво. Добре, днес сме 4. Реших да направя пълно клипче, надявам се секнен, в продължение до 24, т.е. още 20 дена. И тъй де, надявам се да не ми се замори много главата. И между другото виждате какво става декември месец. Цялото ми бюро е в чайове, лекарства, хапчета, учебници, всякакви чаши, даже четка за зъби има, въобще бюрото ми е ларш, дето се вика. И тъй де, надявам се да ви хареса и тъй.